е телевизор? Мило, това не е просто телевизор, Мило. Това е Cinema 3D на LG, Мило. Смарт телевизор. Какъв дизайн! Не съм виждала нищо такова до сега. Ама той направо е красив. Толкова елегантен, с такава тъничка рамчица. Направо е смайващ. Мило, рамчицата е едва 1 милиметър, Мило. 1 милиметър. А дизайнът е Cinema Screen с награда от Red Dot Design. Браво, Мило! А какво е това Red Dot Design? Това, Мило, е годишен конкурс за дизайн в Германия. Журито е едно от най-респективните в международния дизайн и в него участват едни от най-добрите дизайнери в света. Ако вземеш награда от този конкурс, това означава, че си сред най-добрите, Мило. Виж, дизайнът си е окей, но ако знаеш колко още много функции има този телевизор, направо ще припаднеш от кеф. Трябва веднага да покажем това чудо на Силвето и Алекс. Къде ми е телефона?